да си направим формула учителя да присъства. Да. Здравейте, приятели! Днес е 18-та част от нашата поредица въпроси на децата към Елиазар. И днес със своите въпроси ще ни гостуват Дани, Изабела, Александър, Пресиян и Анислав и неговата майка. И преминаваме към първия въпрос на Дани на 6 години. Защо Исус Христос не идва на земята пак? Така, Христос е пак тук и работи за душите, но не е тук физически, а чисто духовно и божествено. Той е в Словото като чистота и въздействие. И Христос, и Бог, и Учителя всякога са тук, но ние не сме всякога на разположение. Сещам се, и Буда е казал, ще остана на земята, докато се спаси последния човек. Също подобен закон. Христос пак ли има същият подход? Същото е, да. Христос е любовта. Не можеш да погребеш любовта. Тя винаги възкръсва. Тя винаги е жива, защото тя е Бог. Но ние понякога изоставяме любовта и търсим нещо друго. Къде да търсим Христос? Бог, Учителя, в цялостната любов. Бог е в целостта. Ако ние сме в чистото единно съзнание, ние сме в Христос и в Бога и в Учителя. Между другото, тайната на живота е тотално сливане с Учителя и всичко друго ще бъде разрешено, защото в Учителя работи и Бог и абсолюта. Това е върха на всички постижения, но тук малко само се отклоних. Значи, защо Христос пак да слиза на земята и да повтаря? Да повтаря любете Бога. Освен това, много хора го чакат тук пак да го разпънат. Това е. Да, благодаря ти. Следващият въпрос на Изабела на 5 годинки. Как се казва Бог? Изричаме го в най-дълбокото си чувство на любовта, без значение от думите. Това древното ни изначално чувство е чувството на най-наситената любов. Там живее името, което е без име. В тоталното чувство, в цялата енергия е целият Бог. Това е изначалният език. Чувство без слово е неродено чувство, безкрайно чувство, което е над всички езици, азбуки и говор. Защото всичките му имена ни казват, че той е безименен. Но има и такава идея за изричане. Например, О Господи Боже мой и Учителю мой. И пак всичко се свежда до чувството. Но дълго трябва тези думи да ги настояваме, да ги упражняваме с любов, докато се случи той изначално първично чувство. На първо място е любовта, праначалното, първичното чувство, а после може и с думи и без думи по свой избор. Да. Третия въпрос, Александър на 7 години. Как изглежда моят дух? Като образ на Бога, като безкраят, а искрата е като подобие на абсолюта, на мистерията. Истинският човек е дух. Когато човек стане дух, той преодолява света. Който овладее ума, змията, той ще вижда духа. Пряко. Духът общува с духа. Човешкият дух общува естествено с Божия дух. Духът е дошъл в този свят да разгърне своята божественост. Това е всеобщо послание. Блаженни са нищите духом. Ако заживееш в чистия дух, той ще те направи нищ и спокоен. Новото разбиране идва, когато си докоснат от духа.
Нещата са цялостни само в чистия дух. Умът никога не е цялостен. За да постигнеш цялостното виждане, трябва да си отдаден цялостно и истинно. Той беше. Да. Как би коментирал идеята? Учителя няма заместници, има само синове и дъщери. И синовете и дъщерите никога не могат да заместят своя учител, а те искат само да му служат. Имал съм срещи с хора, казват, ме подготвят за... Нали, те споделят, ме подготвят за наследници на Елиазар, аз ще изнасям лекции. Ти какво би казал на всички от тези, които се подготвят за твои наследници? Трябва винаги да са скромни и да не искат да са нито наследници, нито заместници, нито да са авторитети, ако искат да, защото ще им бъде отнето нещо от истинското знание. Тотално смирение, тотално сливане с нищото. Махарадж казва, в момента, в който кажеш аз съм някой, това е инцидент, това е бедствие. Абсолютно е аз не съм. И тоталната свобода е само там. Даже не е в Бога. Минава се през Бога, до Бога въпрос. За истинската свобода. Учител има синове и дъщери, но няма наследници. Не може да има. Той си, Кабала казва, всяко същество е уникално. Никога не може да има заместник, двойник. Ами кой е най-дълбокия и съкровен подход към учителя тогава? Ами служение до дъно, до смърт. И точно тогава пък е живота. Да. То тогава не може да се случи смърт. Защото там няма смърт в учителя, в мистерията. Да. Благодаря ти. През Яна на 7 годинки, нали Бог е направил всичко за нас? Да, Той е направил всичко. Но ние не сме го разбрали като любов, мъдрост, истина. Ние не сме разбрали служението. Бог иска взаимност с нас. Той излива себе си в нас и ние живеем. Но как се отплащаме за дарът на живота? Целта на човекът разкрива пътят му към Бога. Бог се разкрива в степента на нашата любов. Степента на чистото служение определя развитието в Бога. Посвети се на Бога, за да може и Той да ти се посвети. Велик е Бог, но кармата понякога не ни позволява да го видим и да го разберем. Той беше. Да. Кажи ми още малко за синовното отношение към учителя. Как ти го разбираш? В дълбок план не може да се нарече никакво отношение, защото се случва изчезване, сливане. А пътя към... Освен служението. Дълго време трябва да си бил син, т.е. предан, отдаден. Той винаги се отнася до, както при суфите, жестоката преданост. То не е думи, не е понятия. Не можеш даже да кажеш, аз се отдадах и дали това е правилно. То просто се случва. И когато е работило и дълго време много прераждане, то просто е естество. И няма какво да се каже, защото е естество. То е като изначалното състояние. Нали, преживяваме всички, но в изначалното състояние даже и Бог го няма абсолютно. Това е абсолютното съзнание преди Бога. И всички вървят към тази свобода на изначалното прасъстояние, в което е абсолютно и там нищо не може да се случи, защото няма светове, няма събития. Отвъд, там си извън всички понятия и там е тоталната свобода. Но той не е лесно да бъде разбрано. Да. Защото в този състояние го е нямало и Бог. И майстера го каза, Господи, освободи ме, искам да се върна в нищото, освободи ме от себе си. Нали? Страшно прасъстояние, което е върха на извън посвещението, по-дълбоко. А какво може да направим, за да може всички, които трептят правилно към учителя за истината, да си подадат ръка и да работят заедно? Ами, не се знае дали много може да се направи, защото въпрос на осъзнаване. На осъзнаването иска много дълбока чистота, която трябва да е скрита.
Аз много обичам скритата чистота. На показ може да се покаже нещо, което сякаш не е наред. Обаче точно там скритата чистота, където Бог учителята вижда, абсолютно тоталната знае, там се случват най-дълбоките неща. Така и допълнителният ни въпрос от Янислав и неговата майка. Каже, чета само част от него, че той е така по-дълъг. Как може една майка да помогне на детето си, което е родено с епилепсия и на 7 години то още не я познава? Какво може да направи майката и детето един за друг? Така ще почна. Целта на болестта е да излекува, въобще на болести да излекуват неправилното здраве. Здравето е нещо много неправилно, когато целта ни е Бог и любовта, мъдростта и истината. То вече е болест, ако няма такава посока. Учителя казва, целта на болестта е възстановяване и завръщане в Бога, а не в себе си. Зад всяка болест стоят същества. Скрити, силни, слаби, добри, лоши, всякакви. Човек боледува, за да се научи да живее правилно. Епилепсията е нападение от нисши тъмни духове и тогава детето има припадък. Така тези тъмни същества, казва учителя, вадят енергия, изсмукват я и после, казва, отиват в горите за известно време. През това време болният е без припадък. След време пак идват. Имат да вземат. Учителя казва първо дълбоко дишане, универсално за почти всичко. В дълбокото дишане плитките духове умират. Нишите. То е универсално, защото в него живеят висши същества. Чиста жизненост, дълбокия въздух. Второ, растителна храна, важна. Трето, 40 дена да се разкрива попа, казва учителя, под лъжичката. И малко над попа с дървено масло. То се знае с формули. Четвърто, всяка вечер измиване на слабините с топла вода и търкане на диафрагмата до 25 см над коленете. 4 месеца дава учителя. Добавям да се прави с думите Бог ще помогне или с формулата едно с Бога и Божията сила, когато се правят тези неща. Имаме, иначе епилепсията е отделяне на душата от тялото за определено време и ако душата е постоянно в тялото, тя може да бъде уловена от нисши същества и затова формулите са важни, те са пазители. При учители има едно върховно правило – мисли постоянно за Бога, докато го образуваш в себе си. Пак може да ти е трудно, защото някои карми са тежки и бавно се изплащат. Но съдбата на детето ще бъде смекчена, а в другото прераждане ще стане скок. Тук се сещам за детето от Ботевград семейство, които додаха при мен. Мисля, че болестта беше пак такава епилепсия. И срещу мене така погледна и каза, какво като съм болен, Бог е важен. Това е детето, мака? Напълно, да. Той втори път идваха така, прегърнахме се, много красиво детенци, както и въобще семейство говорят в този път. Той вече е оздравял в душата си, в духа си, психическото здраве. Той вече е постигнал и това е номер едно. Ако на той дете са помогне, както църквите, да, ръкополагане, лекуване, и го отклонят от този път, да изпусне Бога, защото хората страдат, защото Бог иска да го познаят и зато и боледуват. И представи си да излекуваш много хора, които тръгват в обикновения си път. Това е наказание от двете страни. И който лекува, Бог допуска да ги накаже. Защото той иска помощ, но с различаване, понеже те нямат представа кого лекуват, а някой път може да стане толкова тежко, че последствията, както и да е, защото човек там има да научи уроци в тези страдания, в тези болести. И без тях той не може да направи скок в развитието си. И ти му отнемаш развитието, но това е невежеството, то е огромно, не е само в тази област. Значи Бог е важен. Това е пътя, не да оздравееш и да живееш стария си живот, а Бог е важен, това е ключа. Той вече навлиза в Бога и Бог е в него. Той не иска здраве, а Бог. Помня как се прегърнахме и този момент напълни душата ми. Още нещо. Истинският човек страда. Как страда истинският човек? Тихо, скромно, божествено, никакъв шум.
той е приел всичко с любов и ще научи правилно своите уроци и ще се върне в пътя. Това е нещо велико, обаче когато е осъзнато. Шумното страдане има его в него, има някой път показ, какво ли няма, но тихият човек страда, даже с някаква лека усмивка, финна, с приятно чувство. Това е подвига, това е душата, това е духовното начало. А би ли препоръчано такива деца, които да кажем, не можеш да говори с тях, те не разбират, да ми се напише с големи букви формулата или с големи букви много силна идея, която те да възприемат чрез очите си? И това може да се направи, но то като говориш на душата му, тя попива. Да. И нашата е да и тя имаше епилепсия. След много години старания почти я разтопи. Много рядко се явява, без припадъци. Много се старайте с душа и тя постигна много. Какво е направила, за да го преодолее? Ами много молитви, много четени. Сериозна е в молитвите, сериозна е в отношенията. Тренира години наред безкритичност. Нали, всичкото и каза, не можах да постигна пълна безкритичност, то не е лесно. Това си е вид подвиг, толкова беше лесно. Всички критици ги чака болест, без изключение, дори някой път уж благородна критика. Не говорим за забележка. Забележката няма критика. Дори да имат право. И да има право, нямат право, защото действа тотален Бог, кой стичи да осъждаш плана на Бога. Във всеки детайл, в най-малката дреболия е Бог. И зато и трябва да наблюдаваш по странен начин, така дълбоко скрито непривързано, за да си правилно привързан. Сещам се за един учител, който казва, много тънка идея. Казва, идва и болката и те удря веднага, пряко, директно те удря болката. Отиваш при доктор и ти изписва мехлем. И той казва, кой е клиента? Болката е клиента, болката е пациента, не си ти. Той го няма в тялото. Той боледува, но той живее в духа си. Съвсем друг подход. Само ако можеш за кратко да уточниш, ако някой не одобрява нещо, да кажем, не резонира с него в хармония, кой е най-правилният подход? Дълбока приемственост и ако виждаш някъде грешка, ти трябва да видиш грешките в човека, но като забелязване, не да ги храниш. Да я забележиш, за да знаеш точно с каква формула да помагаш. Затова на посветените се дава проникване във всичко, защото той не влиза критично, той влиза с любов. И той има право да вижда реално нещата, а не те, с които другите си въобразяват. Защото без тотална, чиста, неизменна любов забрави. Тоест не коментар на това, което не одобряваш, а съдействие чрез молитва. Действа тотален Бог, как ще коментираш Бога, но ако Той чрез тебе, това да. Обаче иначе всички твоя коментар е карма, дори да е светъл. Светла карма, пак е карма, ще си платиш. А учителите имат ли право да коментират, да критикуват? Те имат право, но тяхното е закон на любовта и изказано като критика е любов, изказано като забележка е любов, както и да е изказано, той е в потока на Бога. Няма как да критикува. Той не може. Защото какво? Бог е в него. Какво приплитат тези думи? Той е, както някой мисли, че кармата е наказание, тя е изправление. Никога не е наказание. Обаче ние виждаме, което не трябва да видим. Благодаря ти. Да. За месец март, само да споменем, ще ни гостуват своите въпроси Дани, Филип, Александър, Сиси и Айна. И един въпрос само ще прочетем на Филип, който е на 5 години, като сега не е участвал. Той е по-скоро утвърждение и той казва така. Филип, дядо Хараш, Бог е добричък и сам му помага. Ще му отговорим? Тотална помощ на всяка крачка. Да. Включително при жестоко престъпление. Обаче много е скрито там. Ако трябва, ще го кажа, ако трябва, ще го скрия. Нали, той действа безпощадно, защото знае кармата и знае, че ще даде шанс. А подхода на човека, когато види нещо жестоко и трудно за понасене? Той му липсва приемане и не може да разбере, да обхване замисъл на Бога, той дали приема или не, Бог действа. Бог не се съобразява. Но кой е подходът? Той прави промени, разплаща карми и повдига и едните и другите. Влиза и в едните и в другите, прониква. Но тези неща не могат дълбоко да се обясняват. Тук само ги споделям, защото хората ще кажат какво става, нали? Защото нищо не може да стане без Бога. Нали? Няма такава карма, където няма такава подробност, детайл, в който да не участва скрито Бог.
И посветените, това е силата им, че те го виждат абсолютно навсякъде, а не 99% в то или в оной, във всичко, без изключение. Това е тоталната изначална религия, която е без религия, защото това е любовта без религия. Не ти трябва религия. Ти полагаш ли усилия, за да го виждаш навсякъде? Той се разкрива, като си посветил живота. Включително и като абсолют. Не само като Бог. Тоест Бог е преобразител на всичко. Той по този начин или ликува, или възражда и само той има право. Самият човек няма право да убива, той ще си понесе наказанието, ще си плаща яко, защото той няма право. Той не е създал живота. И докато Бог, всичко в неговите ръце е. Да. Голяма чистота, обаче скрита чистота. Да. Но ако тръгнем цяло витерлю, ще настръхнат хората и църквите и братствата, нали, ще кажат, може да помислят, че има грешка и че... Ти си специалист на страхващите истини. И има опасни истини, зато и ги премълчаваме. Поне 10 са такива, че и повече, ще ги премълчаваме, защото... Но хората долавят с душата си дълбоките неща. Да, не, разумните, за тях да, обаче много други, които гледат, пък не са подготвени още да гледат и да слушат. Добре, благодаря ти и следващият ни разговор ще получим отговорите на детските въпроси. Благодаря на всички за отделеното време и внимание.